Беги, твой третий час на мужах не можем. Вы сте гледали третий час и идите там някъде са в епизодите ми, ще ги видите. А у... Това са точно те. Как? Видим начин. Не, няма такова, как? Не знам. Хора, това не е честно. Нати буче и нати чао. Какво е това, бе? Идят ли го някакъв човек, бе, си това? Седна на земята нещо, това е и... Шесто ниво. Това го правихме, окей. Това? Това го направихме. Не разбирам, хора. Сега къде сме? Така, ние направиме 8-9. Къде са? Хора, мисля, че сме готови. Съставете ингредиенти. Окей, аз съм готов. И? Какви са тия нива? Искам всичко да ми подесе. Mm-hmm.
Добре. Първаме тази Angry Bird и много целувки. Клеснете ми към банката. Може да много лайкове. И хай, чао, чао, хора. Чао, чао. Ба. Goodbye. Bye, bye. Аз обърках.